Веска! Саид! Мога да повярвам. Изненадваш ме. И ти мен, какво правиш тук? Малко по работа. А ти? Аз съм от Свиленград. Сега съм на разкопки тук. Това е на границата. Каква красота. Нали? Откътнаха ми кола. Ще мога ли да помоля нещо? Да? Половината пари. Не нося всичките пари. С горива, с контрабанда. Аз имам дребни работи с него. Абе, пари като има, българин е готов на всичко. Там, където свършва закона, започва Свиленград. До моите уши достигна слух, че се занимавате с някакива дребни далавери с горива. Тогава ще я приключи и двамата. Виждал ли си се? Изчезна. Сигурна ли си, че искаш да навлезеш в тея? Че новата мафия Всичко има цена, момиче.